Добре утро отново в сутрин с нас. На 13 март във втората част на директното предаване на телевизия Загора ще говорим за политика. Отново за дясна политика. Казвам добро утро на моите събеседници. Калоян Петров от движение България за гражданите и господин Георги Ранов, СДС. Марката СДС. А вчера като така ви поканих за този разговор, защото той има информационен повод, нали, да бъдете тук. Вашето разширено национално съвещание, мисля, СДС е една много, как да кажа, за старите седесари, въобще за емблемата СДС, това, което се случи на Раковска, вече стои друг надпис, но това е живота, както се каза в политиката. Но вчера, каняки ви, прочетох една интересна мисъл във Фейсбук, много ми хареса и мисля така да започна разговората. Не е мисъл, той е коментар на един от гражданите, мисля, че беше под интервю на Петър Москов. На така наречените десни, само симпатизантите им останаха десни. Може би е във връзка и с надписа, защото е... мисля, че крайно време, като сменяме надписа, да не сменяме идеалите. Има много символика в това. Разбира се, видяхме го и на последните избори, в което десните някакси не успяха да останат единни в идеите си, в разбирателството помежду си, в взетите решения, начина по който да ги прилагат. Видяхме, че не успяхме да устоим на атаките. Атаките на така наречените десни от страна на ГЕРБ, особено. Защото след последните, след 43-то народно събрание, видяхме, че ние в крайна сметка сме победили БСП. БСП ги нямаше на терена. Имаше само десни идеи. Те може би затова вчера поискаха в лицето на Драгомир Стойнев, беше тук в студиото и каза, абе, нека нещо десните да направят, което е така доста странно. Докъде? Той дано да не се моли да направиме, защото тогава виждат всъщност и левите избиратели, колко са безнадежни идеите на техните избраници. Както и да не говорим за левите, те достатъчно дълго време имаха възможност да правят и да покажат, че не могат. Нека да говорим за десните идеи. Мисля, че разговора трябва да бъде основно организиран по отношение на бъдещето на десните, по какъв начин те могат да работят заедно и да успеят да свършат това, което са обещали на своите избиратели. Защото ние имахме малко време. Мисля, че бяха 2 години. Сега ще ви питам за бъдещето и какво мислите така, както се каза, започваме от местните лидери, от местните структури, за да се появи някаква гражданска така дясна активност. Господин Ранов, с повече опит сте отдавна и не сте ходил, както се казва, от партия в партия, от дясна в дясна. Ами да, казвам го директно, защото има много такива примери. Какво се случва с дясното в момента и къде е СДС в това дясно? Така, най-напред добро утро на вас и вашите зрители. Наистина, относно коментара, който споделихте във Фейсбук, много хора се почувстваха засегнати, много хора се обидиха след това, което ние така като политически представители направихме. Имат основание пълно за това. Допуснаха се наистина много грешки, в резултат на които сега има съвсем друго представителство и, ако мога да кажа така, автентичната десница е тотално раздробена. Наистина подкрепвам и това, което Калоян каза. Трябва на съвсем принципна основа да се застане и да тръгнем към едно обединение, широко обединение, така е според мен. Защото то е ясно, че ще има избори, дали ще са редовни, дали ще са предсрочни. Това не е най-важната тема към днешна дата. Но сега, като се говорим с вас, аз съм свикнала на СДС, ДСБ, поне от няколко години винаги да сте едно до друго, пък се нещо, на къде отива този реформаторски блок? За много десни избиратели вече отделните абревиатури не са ясни кой къде е в реформаторски блок. Имаше нещо последно, някакво друго движение, където беше ДСБ... Нова република. Бихте ли съвсем накратко информирали, защото има хора, които не знаят? Сега, ДБГ... Нека да кажем в крайна сметка, че марките са марки, но в крайна сметка трябва да следим хората, които са нашите избраници. Защото ние в Стара Загора до момента не сме направили изключение от първо заявените ни желания и позиции. Ние продължаваме да сме заедно всички десни и в крайна сметка и на всички избори сме излизали заедно. Може би последните единствено направиха разлика, когато Нова република под давлението на Кънев излезнаха отделени от нас.
Това разцепи десните. За Да, България няма да говоря, защото те и към днешна дата не са определили леви ли са или десни. Те по-късно се създадоха като цяло. Ами бяха на последните избори, но те единственото, което направиха, успяха да доразцепят, може би, дясно. И затова не минахте 4%. Което не е най-голямата драма. По-голямата драма е, че ние не можем да седнем на една маса навсякъде, така както го правим в Стара Загора. Друга голяма драма е, че дори в Стара Загора под давлението на ГЕРБ много от нас се пречупват. Нещо, което аз съм обвинявал и директно, и индиректно, колеги, че не бива да отстъпват от това, което са определили, това, което сме се разбрали десните. В какъв смисъл под давлението на ГЕРБ в Стара Загора? Сега ще ви кажа, на последните избори имаше хора от дясно, които бяха на митингите на ГЕРБ, което за мен е, откровено ще ви кажа, предателство. За мен е предателство към идеите, за мен е предателство към нас, най-вече към нашите избиратели. Защото... При положение, че бяхте в коалиционно партньорство по време на второто управление на Борисов, на неговия втори мандат, да, може би е нормално, защото на БСП ли да идат на митинг? Не, ние също имахме митинги. А те не идваха на вашите? Точно така. Това е интересно. Точно така. Освен, че ни идваха на нашите, те не работиха и за нашите. Но нека да ви кажа, много хубаво споменахте това, че бяхме коалиционни партньори, защото в последните дни се изписаха страшно много, ще ги нарека, откровено глупости. Става въпрос за това как може ние сега да искаме анти-ГЕРБ коалиция, как може да искаме сваляне на правителство. Ще го обясня много просто защо го искаме и защо след като сме били коалиционни партньори. И точно поради тази причина си позволих да донеса. Така наречен... Само ни четете целия лист? Няма да. Не, те са и три листа. Много кратко ще го кажем. Справка, отчет. Това го създадохме веднага след като напуснахме 43-я парламент. И ще ви кажа какво се е случило. Ето тук може да прочетете, че в крайна сметка Реформаторски блок има 90 собствени законопроекта. Има внесени решения по законопроектите 138 броя. Това е само част от причините, поради които ние бяхме част от коалицията. Да, коментирали сме ги в това студио, така. Точно така. Как? Това е причината да бъдем заедно с ГЕРБ. Ще го обясня още по-просто. ГЕРБ ви смелиха и ви изплюха. Или ви сами са само до... И двете са верни. До наръфахте, и двете са верни. Но нека да ни по никакъв начин, да ни обяснява защо сме били в коалиционно правителство, защото това е причината. За да можеш да променяш обстоятелствата в своята държава, за да можеш да помагаш и твоите решения да видят бял свят, това означава, че трябва да си в управлението. Никой не е казал, че ще бъде лесно. Разбирам, господин Петров. Знаете ли, че сега аз ще включа след малко в разговора и господин Ранов, но сега същите тези ги чувам от Обединените патриоти. За да можем да променяме държавата, за да можем да правим това, ние стоим в коалиционно партньорство. Нека да ви има обаче за периода, в който те в момента са на управление. Периода същия. Казаха, че бяхме... много малко, още 8 месеца, още бавно стават нещата. Да, то е ясно, че става. Ама при нас ставаха. При нас ставаха и не ставаха скандали, защото там това става. Да, но казахте ДСБ и прочее, споменахте, нека да не забравяме пък позицията на Радан Кънев, когато беше доста опозиция на на управленските тези на ГЕРБ, докато вие от Движение България на гражданите в Реформаторския блок бяхте по-толерантни към ГЕРБ. И това време помним, така беше. Нека да го наречем по друг начин. Радан Кънев излезе в опозиция, нали така? Да. А ние останахме в управление. Mm-hmm. Опозиция, която обаче нека да наречем, че беше, косвена опозиция, защото неговите хора продължаваха да бъдат на управленските си позиции. Опозиция означава тогава, когато напуснеш всичко и се обявиш против. Така както сме ние и в момента. Ние тогава, пак казвам, останахме, за да можем дори и в последния пленарен ден. Последния пленарен ден, тогава приятел и наш колега от БЗНС Милко Чанков изработи промяна в закона за арендите. И в последния пленарен ден тя се прие благодарение на това, че беше внесена от Димитър Танев. Така, който следи. Има ли смисъл и да бъдеш хубаво да се припомнят тези неща, така е, да. Господин Петров. Въпрос е обаче, ето сега казвате, ДСБ, да, България, дали са леви или десни, не знаем още какви са, специално за Да, България, ДСБ и там е спорно. Но ето, вие давахте след това ваше национално съвещание няколко 30 дни някакъв толеранс, иначе излизате от Реформаторския блок. Говори се, че има преговори между вас с така наречените нито леви, нито десни, Да, България, ДСБ. Как ще става такава една коалиция, дето още...
Значи коалициите не са, не се правят на база на това дали си ляв или десен, правят се на база на това какви са твоите идеали и какви са твоите стремежи за управление, разбирания за управление. Точно това ще кажа. Ай, даре, ма, а пет партии в реформаторския блок не се разбраха за това. Сега очакват, говорим за някакво очакват и десните избиратели, някакво ново обединение. Ми как всичките тия абревиатури? Как ще се случи това нещо? Сега вие, излизайки от реформаторския блок, остават три партии, защото БЗНС на Ненчев, ние вече се говорим, да, също семена на лидери, също напуснаха реформаторския блок. Сега останаха СДС, кои други останаха, господин Ранов? Помогнете ми, че и аз вече... Обединени земеделци, БНД, да. И както и Български демократичен форум. Точно така. БДФ. Ако и те излезнат, какво се случва? Нека сега да дадем думата малко на господин Ранов. Вие как го виждате? Така, ако ми позволите, малко ще се върна назад. Да. Значи, когато има споразумения между партньори, те трябва да се спазват. Имам предвид това, което каза господин Петров. Когато и влизаш в управлението и си подписал някакво споразумение, то трябва наистина да се спазва, а не по средата на годината или по средата на управлението, една от партиите да реши съвсем различно нещо и да пристъпи към крайни действия, които нарушават целостта на това обединение, на тази коалиция и в последствие, което допренесе и до тези резултати, които са в момента. Сега, дали това е било под вътрешно или външно давление, нека хората сами да го преценят, но резултати прекалено показват, че имало и такава намеса. Според мен, това въпроса, който и ви зададохте, да, трябва, но трябва да се научим да уважаваме и различното мнение от нашето. Трябва да можем да ценим и събеседниците и да се слушаме в тях, защото ние не сме само единствените. Като казвам, ние говоря за чисто десните избиратели, че наистина остана една ниша от 300-400 хиляди непредставени в парламента. Това е самата истина. Всеки политолог, всеки обикновен гражданин може да го каже. И според мен това, което и ние в Стара Загора го правим, тези срещи, които постоянно всеки месец, това е бъдещето за едно общо национално обединение. Ами много неща са тръгвали от Стара Загора, но се тази идея да бъде доста силно проявена в нашия град. Ще продължа да тръгват. Ще продължа. Аз мисля, това е хубаво. Докато, това е начинът, да. Докато има и млади хора, които могат да стояват мненията си и не се поддават на натиска на по-големите, ще продължат да тръгват виждате, неща в Стара Загора. Виждате така наречените по-големи партии и управляващите. Колко млади хора виждаме в МГЕРБ, колко млади социалисти виждаме, които по-старите партийци ги охажват. А пък в дясното е малко по-различно. Хубаво, че наистина има и млади хора, но... Аз мисля, че най-младият председател на партия е именно в Движение България на гражданите. Да. Все пак само на 33 години. Нека да кажем друго. Не е толкова важно колко са членовете, не е важно колко са образовани или на каква възраст са, важно е колко работят. Защото ако можем да се обърнем и към нашия общински съвет в Стара Загора, доминиран именно от ГЕРБ, можем да видим, че и там има достатъчно млади, така наречени политици. Но можем ли да кажем, че горе-долу може би една пета от тях нямат нито едно изказване? Какво правят там? На заплата? Какво можем да видим? Че всъщност, освен да решават за покупко-продажбите на имотите на Стара Загора, най-големите дебати са свързани с почетен гражданин на Стара Загора. Това са най-големите дебати. Жалко е, разбирате ли? Могат да имат и 2000 души младежи. Жалко е, че това могат да постигнат. Нека да кажем, че в крайна сметка има по-големи теми. Например, индустриална зона Загоре беше много по-голяма тема. Защо не я реализираха те? Кои? МГЕРБ, например, или ГЕРБ, или МБСП. Аз смятам, че задавате риторичен въпрос, защото така това не е голяма тема, защото тук са... Риторичен поради друга причина основно, защото ние го реализирахме. Тук се искат много неща, в смисъл и финансова обосновка, и лоби, и икономическо, и политическо, и какво ли още не иска се експертна намеса да се определи терена, бъдещи инвеститори. То не е въпроса само в идеен проект за една такава зона, според мен. Така е, но те нямат лоби ли, нали са управляваща партия? Ами, нали сега говорим, че се реализира? Да, но всъщност трябва да се реализира поради натиска на десните и по-конкретно на Движение България на граждани. Нека да припомним, да, okay. Че Индра Стилович дойдоха в Стара Загора под наш натиск.
Това е хубаво. Малко хора го знаят това нека нещо. Нека да си примерно го кажем. Хубаво е, че го казвате. Въпросът е, че хубавото за гражданите е, че независимо от къде е дошла идея, идеята, тези, които могат да я реализират, я изпълняват. Факт. Аз смятам, че това е добре за всеки един от нас. И очевидно, че ние не се ползваме от интереси. Сега, обаче за дясното още, понеже днес така доста напредваме с времето. Вие казвате, че ако вашите партньори до сега, господин Петров, към вас се обръщам, ако вашите партньори от СДС и от другите десни в реформаторския блок не тръгнат към предсрочни парламентарни избори и не образуват една коалиция анти-ГЕРБ, вие излизате от реформаторския блок. Точно така. Така. Вашето мнение какво е, господин Ранов? На СДС имам предвид мнението. Сега в тази връзка, на последния национален съвет, който виж преди 10 дена в град Варна, избрахме преговорен екип, който почна да обикаля цяла България. Този преговорен екип, това е една новина за вас, за медиите. Вторник на 20 ще бъде в Стара Загора, за да се срещне с представителите, политическите лица от Стара Загора региона, от Ямбол, от Сливен и от Бургас. Това е югоизточен район за планиране. Така че да се формира и мнението на югоизточен район, хората от СДС, привържениците, с кого бихме искали да си партнираме, да се коалираме и какво виждаме ние за бъдеще ролята на десницата в управлението на България. Това са много актуални теми, които надявам се до вторник и на самия вторник ще бъдат изяснени тук в Стара Загора. Така че това е една добра първа стъпка, която надявам се до, може би, края на лято, есента да кристализира. Това и да... е хубаво, че се прави. Въпросът е как приемате този ултиматум? Аз по-скоро не обръщам внимание на такива ултиматуми. Ще ви кажа защо. Ултиматумите не водят до нищо позитивно, прогресивно и развиващо са. Не мога да разбера защо трябва да се четат декларации през медиите и да си нямат този формат, не работи. Аз мога да обясня това защо. Това го правят вашите националните ли така, на партията, точно това защото вие казахте, че се говорите тук. Това казвам, на национално ниво, така че аз по-скоро бих по друг начин така постъпил. Бих се обърнал към колегите от другите десни партии. Вие за какво искате да променим в България? И ако не обединят поне три неща, значи ние може да си партнираме. Ами не знам, дадохте на такива новосъздадени партии воля и други заради неразбирателства. Дадохте процентите и влезнаха... Популистските партии винаги да, ще ги има. Няма как но нека да кажем защо през медиите. През медиите и не само националните им лидери. Националният съвет за това решение. Това са лидери изобщо в цялата страна. Направихме го така, защото ние не можем да си говорим. Не можем да си говорим и очевидно през срещата на Лукарски и Москов с Валери Симеонов, на която те едва ли не казват, че реформаторски блок подкрепя ГЕРБ. Това не е така. Ние няма да се съгласим с това, защото всички виждаме, че ГЕРБ са вредни за държавата. Обаче съгласете се, че има една теза, тя е политологическа и социологическа. Казва, че и смятам, че всеки го вижда, че те първа управленски модел ще бъде коалиционен. Като анти-ГЕРБ, тогава с кого? Хубаво, влизате в парламента, минавате 4, дай Боже, 10%, нали, при едни следващи избори, но пак стигаме до коалиционно евентуално управление. Реформаторски блок не беше никаква лоша идея. Реформаторски блок работеше страхотно. Там проблема беше чисто организационен. Не беше изпипано просто организационно реформаторски блок. Това е лично моето мнение. С управленско тяло и прочее. Точно така, да. Това казвам и аз. Организационно беше зле издържан, но беше много добра идея. Това е лично моето мнение. И смятам, че лидерите ни, както вие ги нарекахте, са озрели за това нещо и ще намерят най-добрата форма от това да се промени. Именно защото реформаторски блок работеше. От всичко, което чух сега в този разговор, смятам, че десните партии са на голям кръстопът. И тепърва работата предстои за вас, като местни лидери, като национални лидери, да обяснявате, да правите компромиси, да избистрите политики. От сега да е ясно какво, що е наистина, когато има споразумение било. Да се спазва. За да може да има някаква устойчивост на тази политика. На точно мисли, така. Нали така? И не е кръстопът. А имате ли време това всичкото да изглеждате оптимистин? Оптимисти сме. Аз лично съм оптимист, защото съм само на 27. Дори заради това казвате. И въпреки това, бихме били на кръстопът, ако имахме различни пътища, по които да поемем. Ние нямаме такива. Единственият ни път е да бъдем заедно
под каквато и да е форма, но тя да бъде работеща. Това е единственият път. Обещайте, че няма да има съревнование, кой е по-по-най в тия десни. Дали СДС, дали ДСБ, дали ДБГ. Към момента няма такова съревнование. Единствено, може би, може да се забележи в колегите от Да България. Може би поради причината, че са най-младата формация и все още, както ако мога в кавички да го кажа, не са яли достатъчно бой на избори. Но дори аз съм 27 години. И вие не сте яли достатъчно, не, ядох, от тебе. Ядох, повярвайте ми, ядох бой. За и... боя може да кажа господин Ранов повече. Така е. То от много бой няма полза, но да. Аз исках друго да кажа. Тези дни се навършиха 20 години, откакто Съюза на демократичните сили стана член на Европейската народна партия. И това, което преди няколко пъти го споменах, че ние бихме си партнирали с всички представители, членове на Европейската народна партия, за да се получи наистина едно широко обединение. Само обединение ни можем да, така, да успеем, като задгърби всеки своите лични така, амбиции, своето его и да вървим напред. А дали председателя на ЕНП, господин Долсъс, покани вашия лидер, СРС и другите лидери от които са част от ЕНП, знаете ли? Просто сега сещам да ви питам. След посещението си в България, освен с ГЕРБ, мисля, че се видя и с други лидери. Мисля, че се видяха, да. Mm-hmm. Да, с нашите, например. Видяха се видяха, с всички. Да. Добре, пожелавам ви успех. Благодаря ви за този разговор. Смятам, че наистина беше полезен за нашите избиратели. Особено ако имаме амбицията от Стара Загора да тръгва един по-устойчив десен модел политически. Силно се надявам. Така, и аз се надявам. И да получим подкрепа за което. Зависи от вашата работа. Така е, и от изчистените тези, които да работят за гражданите. Още веднъж ви благодаря за този разговор. Дами и господа, 13 март, това беше всичко в днешното издание на Сутрин с нас. От мен и от екипа на телевизия Загора. Хубав ден. Сега останете с Европа директно и Румяна Грозева.